как да добавите учебници в секция «Моята библиотека». Влезте като регистриран потребител или се регистрирайте. Как да се регистрирате, вижте в описанието на видеото. В секцията «Моята библиотека» изберете бутонът «Добави нов учебник». Отпадащото меню изберете «Клас» и «Предмет». Платформата визуализира резултати за учебниците, тетрадките и книгите за учителя за съответния клас и предмет. Можете да филтрирате различните типове учебници и книжки чрез тези филтри. Намерете учебника, който искате да добавите и натиснете бутона «Добави». Може да добавите повече учебници, като натиснете бутонът «Добави» до всеки от тях. След като добавите всички учебници, тетрадки или книги за учителя, които желаете, натиснете бутона «Хикс», който е горе в дясно. В секция «Моята библиотека» е създаден бърз достъп до учебници, тетрадки или познавателни книжки. За да премахнете вече добавен учебник, натиснете бутона с формата на звездичка, който се намира в десния ъгъл на всеки един учебник. От филтрите в дясно на екрана можете да изберете дали да видите учебниците по предмет, издателство, както и последно отваряни. От филтрите вляво може да филтрирате по възраст и предмет, както и да потърсите по ключова дума. Ако е необходимо да премахнете всички добавени учебници за цял клас, използвайте бутона вдясно «Премахни класа». Пълните функционалности на платформата може да използвате с абонамент. Разберете повече на etireprosveta.bg. Благодарим ви, че избирате Просвета!